И така, здравейте, приятели, аз съм мистер Емчо и в днешния клип ще разкажа една така история, нали? И нека започваме с историята. Аз вече мисля да правя така, вече да почна да правя истории и така. Значи, не се сещам, мисля, че във втори, първи клас май беше или пък в трети, най-много в трети да бил. Като бях по-малък, нали, ние си имаме само една класна, защото тогава бяхме трети клас и имаме само една класна и само с нея си карахме всички часове и любимата ми госпожа по занимавания, да, сетих съм. И нали, ние там имаме една любима игра в училище, която вече за жал спряхме да играем, защото причинява много проблеми. Един от проблемите е сега този, който ще ви кажа. Значи, нали, играем, тя се казва Star Wars, правим с някакви такива пуш, наушким с хартия мечове и се гоним из цялата стая, бягаме да се удряме с тия хартийки. И нали, така играем, удряме се изведнъж. Един мой приятел, като ме блъсна, като падна, ама целият плакат, падна буквално целият плакат, защото той, нали, тръгна ма удра там с хартийка, или с ко беше там, да се гоним, кой бе взел от другия, и тръгна се гоним, ма целият плакат падна. Мисля, че горе-долу се скъса, ама не ни казаха горе-долу нищо. Казаха ни само да спрем да се гоним, защото ще ни напишат забележка. Но буквално както бягаме изведнъж се блъскаме и целият плакат пада буквално. Той беше там някакъв с таблицата или с азбуката до тогава. Не се сещам с какво точно беше. Ама беше много епик. Направо представете си го един наистина огромен плакат в една голяма стая. Стая 17. Ето, кога се сяга. И да, е някакъв огромен плакат да пани да се разкъсам. На две беше. Не точно на две, ми по средата леко беше скъсал, отстрани в ъгълчето някъде там, мисля, че беше. И да, след това седнахме и повече не се удръхме в плакатите, но продължихме тази игра, ама вече не играем, защото ми доскачавам. Не знам защо. Да. И така, благодаря, че гледахте тази история. Това беше всичко от мене. Аз бях мистер Емчо. Ако искате още такива истории, дайте палец нагоре, абонирайте се, коментирайте и до нови срещи.